Днеска няма си бършим газа, днеска ще печелим пари. Сложили сме 50 кинта и нека видим кой е първи. 1, 2, 3. Ой, падна малко при мен. Капка при те не е паднал, бе. Мала са майта водя. Ай, билите. Дървен, не знам, че. Какво не? Ай ще победа докато те кожа. Дърпай како ще те кожа. Какво загуби? При мен е с песа. Къде че? Капна Печелих. вода за това. Капна вода, ама при мене ни капна. Ей, тъй са валят пари. Ей, тъй момчета, ай. Ей. Да.